С рождена ми. Благодаря. Да си ми живи и здрава. Мерси много. Сега може да се видим. Окей. Честит рожден ден, Ина. О, Софи, благодаря. Пожелай си нещо. Браво на теб. Мерси много. Ела сега, този букет също е за теб. Мерси, само си взема чашиче да си пия много кафе. Нещо от снощи ми е лошо. Не се ли чувстваш добре? Да изключим алкохол. Извинявай, вчера тръгнах да ходя към стаята на Дани и Рая веднага, когато иде, кога му се мушна в леглото. Добре, бе. Добре, не видя. За мен това не е нормално, разбираш ли? То направо... Добре, ти това си видяла, ама не видя, че щерката на Боби дойде с нощи. Къде да спи тук ли, бе? Да, къде да я сложим да спи? При баща си да спиш, то... Нямаше как Дани да веднага стане. си отваря стаята, Райче, ела Нямаше тук, как да Райче. стане. Нито при мен можеше да спи, нито при някой друг. Стига, не ми се вижда нормално това човек веднага. Хоп, кац в неговото легло. Кац! Въобще не е така, както си Ай, мислиш. и Айде си сега. букаха чуроликата си. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Честит рожден ден. Благодаря. Какво става? Нищо. Как веднага си е предложил услугите, тя да легне в леглото му? Бивши гаджета, айде стига, не на мене тия. Happy birthday to you. Оличка! Happy birthday. Happy birthday to you. Честит рожден ден, мило! Да си ми жива и здрава и все така красива. Благодаря ти. Честит рожден ден. Добро утро. Това имате и торта ли? Да. Той, цветя. Много хубава изненада. Да. Това ли? Пиене. И как става? Разбрах мърки. Как е настроението? Спокойно, бе. Всичко да е Да. Няма да да. Естествено моята. Само да я пия. Хари, стига, бе. Хари, стига. Може ли? Дори е дошла с него в неговата стая. Добре, не ми се вижда нормално. Чак всички се се събрахме. изведнъж остава да спи в неговата стая и чак с гледай неговата сега. блуза излиза рано сутринта. Не ви е приятно, разбираш ли? Добре, виж колко човек сме се събрали. Чакаме тебе, ти се събуждаш кисела. Окей, добре, ясно ми е. Разбирам, че малко неблагодарно от моя страна звучи. Искам да отида да си почина в стаята, да се освежа и обещавам, ще се върна. Добре, имаме планове за днеска, знаеш. Разбирам те, да. Благодаря ти за тортичката. Събери се мерси. вече. Събери се. После ще дойде. Сигурна си. Да, обещавам. Окей. 5 минути имаш. На празно се цупи. Ние всички се опитваме да направим празника и по-красив, но няма какво да направя повече. Симона, стави. Мони, ставай, че закъсня за училище. Остави ме, бе. Ставай, че закъснявам за работа, момиче. Няма ставам. Стани. Стани, момиче. Чуваш ли? Няма хубаво на училище. Как няма да ходиш на училище? Още не ми обясня, дали няма да ходиш на училище. Стани, бе, Ми човек. се ходим, татко, аро има ни. Въобще не съм те чул, няма такива неща, не ми се ходи. Стани, ти казах. Закъсняваме. Чуваш ли ме? Ставай. Не моля да остана при теб. Няма как да стане, останеш при мен. Защо? Вчера го обсъдихме това нещо. На Ти този знаеш етап... каква е майка ми, бе, човек. Не може живее Това е при майка ти. нея. Това е майка ти. Достатъчно дълго време се грижи за тебе. Като гледам добре се справя. На този Веднъж те етап потърся в живота и да искам подкрепа от тебе и пак да я нямам. Защитаваш нея, нали? не защитавам нея. Разбираш ли? Просто на този етап съм преценил, че така 18 е години по-добре. не си се грижил за мен. По-добре на този етап. Много добре, знаеш, че винаги когато дойдеш при мен, ще се погрижа за теб. Ясно ли ти? Ставай, че закъснява. 5 минути имаш. Аз затова дойдох тук, защото баща ми знаех, че ще ме разбереш, защото все пак е готин. Толкова се оказа, че все едно сега говоря с майка ми. Много се ядосах и не знам, не се издържа, като ми се прави на строг. Ставай, момче. Чакай, Коко! Ставай, бе! Чакай, Чуваш ли, бе, момче? Стани, бе! Ставай, ставай. Така ли търсиш работа? До обяд ти пак искаш да ми спиш, момче. Това е тази кочина, бе. Вчера... Какво е бобка, бе? Виж се, бе! Прасе си, бе! Виж се, бе! Вчера какво ти казах? Стани, момче. Чуваш ли ме? Слушай ме какво ти говоря, бе. Стани, бе! Ставай, бе! Така работа няма да намериш, бе. Вчера какво ти обясних аз? Какво ти обясних вчера аз?
Имаш 2 дена още. Смърдиш жестоко. Отвратително смърдиш. И какво ти казах на това смърдо да му изчистиш? Повторих ги и милион пъти вчера, момче. Абе, спокойно, малко. Погледни се как живееш като прасе, виж се, бе. Какво е това, бе? Гледай. Какво е това, бе? Не ме интересува какво те боли, бе. Ставай се, обличай и отида да търсиш работа, ясно ли ти? Няма да остава секунда. Няма да се успокоя, бе. Чакай малко, бе. Спокойно, нали ти кажа, че съм се погрижил за тия неща. Ма ти не се грижи за нищо, момче. Ако не съм аз, няма, даже тук няма си, при майка ти няма да седиш, момче. Ти там няма да търпът, бе. Откъде ще намериш пари? Въпросът въобще не е в парите. Въобще даже не ми трябва това найем. Но тръгна по много лош път. Не искам да се превръща в порното леке. Искам малко да бъдеш по-отговорен. Така в София не става моето момче. Не може само да лежиме, да пардиме и да се забавляваме до сутринта. Не става, разбрани ме. Стига, бе, Боби, аз като не може да се опаш. Спокойно. Пали моторите при майката. Ясно ли Не ти? притеснявай, спокойно, аз ще се погрижа за това нещо, не го мисли изобщо. Още 2 дни имаш. Добре, спокойно, няма проблем. И почти та кочина, бе. Ще почиста. Срам нямаш ли, бе? Моля момче си, бе. Ще оправя. Ще му намеря пари. Какъв е проблема такъв чат толкова голям? Все едно за първи път се случва. Монка, аре бе, се малко по-живо. Затръгваме. Закъсня, бери си. Аз не бързам. Точно това ли? Не отиваш да закъсняваш, не бързаш. Абе, кой взе пак може? Да, не спи малко сок, моля те. На училищата за гарам, това ти е То на няма работа. филики ли? И е много работа. Оф, татко, тук е много яко, айде да остана. Ей, чудесна идея. Няма къде да стане. Да, ще поприрая. Еди при мен, супер приятен. Да, моля те. Няма как да стане просто, разбираш ли? На този етап не. Боби, ти нали не си забрал, че говорихме за днес? Кога? За кое, нали почивам? Нали се почивам, нямаме днес. Ще се оправиш ли сам? Се оправя, кой? Се оправя. Окей, добре. Спопана от букета. Божи. Готова съм. Няк много. Мрънкаш. Чао, Тромък. Чао, до вечера. Взимам си нещата. Защо се държи с мене като с малко дете? Скоро правя 18, вместо да ме пуска повече, ставам пълнолетна. Той се държи с мене и супер строг. Сега е момента да ни се оправят отношенията. Ти що толкова рано? Няма го тръгнат на Симона току-що. Майко, как изглеждаш, човек. Направо същото време извади от леглото, да съм ходил да плащам, да търся пари, не знам си какво. А ти какво очакваш да чуеш? Да. Пак за нещо, което не си служи като хладилник. Нали в хладилника, какъв е проблема сега? Си в хладилника, ама. Мисли малко и ти за тези неща. Сега и вие ме почвате. Той да мисли. Айде, Той има моля ли да се какво? престанете, Я го малко виж. ли ми е Боби? Малко ли ми Не е знам, Боби? Боби, ама... Те се стегнеш човек. Боби е прав. Да. Крайно време е да се осъзнаеш малко. Нека те свали малко на земята и да почнеш да мислиш за тая къща, както ние всички Добре, аз правим. съм почнал да търся пари, ето ще му ги намеря, двойно ще му ги дам и на ваши ви дам да си имате да си харчите. Какъв е проблем? Пари, само за пари мислят. Еми хубаво, ще им намеря пари, ще им ги дам. Ако това е проблема, не знам, обаче няма да стане всеки път да ме нападат мен още от сутринта. Добре, вие за какво ме нападате всички, бе? Какво съм ви виновен аз? Нищо, бе, няма проблем. Отговорност за човек. Аз имам отговорност. Ето ще ги намеря. Пари, само за пари ми говорите. Ето, пари ще намеря. Двойно ще му дам и на вас ще ви дам. Все пари са ви в главата. Това ли е най-важно? Това е да. Са кисели. Ма той винаги ли е такъв? Пари. Винаги, Не знам. както е сладък, така и Така се избуха. девойки, вие нали, само да ви помоля да изчистите, защото аз Абе, ти къде тръгна? трябва да видя Сабина. Тя ще се нацепи пак. Кофти е сигурно от снощи. Няма да се върна при майка. Няма как да се върнеш при майката. Защо да няма, бе, човек? Ти разбираш ли тя какъв... Тя не ме разбира, с нищо не ми дава пари, не мога да излизам с приятели, нищо не става с нея. Не мога да направиш нищо. Не взимаш ти решенията, не си пълнолетни. Иди искам аз да те взема, не мога да те взема от нея, разбираш ли? Казах ти нещо, защото имаме двамата, когато ще говоря с нея. Как ще говориш с нея? В момента трябва Тя да ще се дигне скандал, ще направи на вестинки. Няма да ми дигне скандал, няма да направим вестинки. Пусти го това на мен, аз ще го правя нещата. Чули? Пък мислиш Искам- само за себе си. Не мисля само за себе си, моето момиче. Просто за момента това не е доброто. Разбери го това нещо. В какъв момент? Не се опитвай да мислиш вместо мен, моля те. Чули ме? Окей.
Софи, много ти благодаря за подаръка. Много е хубав. Как се сети? Аз не се сетя. Ти сериозно ли? Толкова е релаксиращо. Имах нужда, между другото. Сигурно много си се уръсила. Сега забравиш и ми говориш ли тихо там сега? О, човече, това е уникално. Нали? Благодаря ти, наистина си истинска приятелка, а не такава, където гледа само как да се мушне в леглото на Дани. Аре пак сега това Дани, човече, ти сериозно ли? Моля се, един ден не искам да чувам името на Дани просто. Добре. Наслаждавай се, гледа човек. Какво? Сбруди се така, викам, не, моля ти се. Ще остарееш по-бързо, отколкото по принцип. Хайде сега, чак съм била остаряла. Бръчки ще се получат. Абе няма. С една година повече остаряла, ама няма бръчки още последно лято. Точно такъв подарък трябваше да им направя на Сабина, да избия тора Дани от главата. Че ми писна вече Дани. Сега малко се поотпусна. Пък в крайна сметка не всичко се върти около Дани, не всичко се върти около някакви мъже. Аре стига с тия мъже. Не ме снимай, как че имам бръчки, как ще ме снимаш? Дайте вида само. Няма. Как изглеждаш. Така, Дани, сега ще го получа. Няма. Дани ще го получа. Стига де. Софи, не му го пращай. Веднага му го пращай. Няма, стига. Аре пък да види какво е изпуснал сега. Ало! Здрасти, тати. Нищо. Почивам си. Супер. Добре, ще ги изчакам. Супер. Да, всичко е наред. Да. Ще ти извънна по-късно да ти кажа. Добре, тати. Чао. Райче... Да. Аре бе, готова ли си? Къде ще ходиш? Ами, аз не мога да дойда. Къде ти? Тати ми изпратил неща, да трябва много скоро да дойдат. Всеки момент ги чакам. Хубаво, обаче аз ще тръгвам, защото имам друг час в момента и трябва да съм се половин час за студио. Не можеш малко да изчакаш да ми помогнеш? Не мога, трябва да тръгвам наистина, ти казвам. Някакви хора се обадиха за някаква доставка. Да, това сигурно са ми нещата. Ето тя ще ти помогне, например. Те са много. С теб ще се чуем по-късно, защото наистина не мога. Ще се чуем с теб по-късно да се разберем. Ще тръгваш, така ли? Да. Добре, Айде. Айде да го направим. Ма те са адски много, как ще го правим само двете? Колки нали е тук, сега ще го помогна. Искам да й помогна, но нямам как в момента. Имам ангажимент, който не мога да изпусна. Какво става? Какво става, бе? Ти игра срещу Джокович, де! Давай, разбивай го! Срещу Джоко. О, Софийка! Давай, бе, баси да! Слушай сега, колко имаме по друга тема. Каква тема? И тя Ще ми помогнеш. Какво да ви помагам? И ти си толкова силен, виж. Виж какво стана сега? Какво? Колко души сме? Аз ще кажа. Че е неудобно. Трябва да й помогнеш да премести багажа. Всичко се върти около мене. Трябва ли купон? При мене идват. Трябва ли помощ? Тия мускули да ги използва някой? Пак при мене идват. Трябва ли нещо? Каквото и да е, все при мене идват. Айде, ни виж как си здрав. Айде, няма да се справим без теб. Хубаво. Но искам само да запомните нещо. Какво? Сега Коки ви помага, обаче и Коки ще има нужда от помощ. Ама ние Коки винаги сме до теб и ти го знаеш. Добре. Не мога да ви повярвам. Само гледайте да не забравите, това е много важно. Прекъснаха ми играта момичетата, ама нямаше как, трябваше да помогна, нали съм кавалер. Това цялото ли е за теб, Райна? Да. Багажа ви, ако обичате се разпишете. Къде трябва да се разпишем? Айде, Коки, върви пари. Добре. Ще отворите, нали, че да не нещо... Пак не иска да помага. Ай! Айде, нали си мъж? Айде, давай. Така, сега. Ай, качете се тук само. Да мога да видим сега как ще стане. Айде, давайте сега. Айде! Давай, за да мога по-бързо да свършиме. Давайте сега. Така. Това е тук. Е време за море, трябва ни ново парче, за да сме добре, oh yeah. Ей, събрахме се, лесно го измислихме,
Има нематерни приеми, пеем гениалните думи. Да се направим на маймуни. Направо целия капнах. Ако не бях аз тия момичета, как щяха да се оправят, не знам. Особено като се сета на обед, какви идват една групичка страшно капризни, надменни хора. Връщат ме за захарче, после за сламка, било много дълго кафето. Направо ти казвам, страшни идиоти са. Дори не знам за какво го правят, ма явно такъв си ме менталитета. Не уважават сервитьорската работа, не знаят колко разширени вени могат да се получат. Що кажеш, бе? Човече, ела да видиш какво е масаж. Не казвам нищо за мацката, ама... Къде ме е тук отвътре, извинявай. Чудно просто. Ти нямаш ли къде, бе? Аз нямам къде никъде, съм оперирана от това. Да. Аз само отвътре между кръчетата имам. Много е хубаво. Като гледам си се забавляваш нещо ти, а? Да, ти ако искаш, стой тук, защото имаш още малко. Ти какво ще правиш? Ели водорасли ми докаже и ще дойде. Да, Софи направо ме разби, събра ми очите. Как с лекота флиртува и с мъже, и с жени. И накрая оправданието доста хитричко, водорасли за целулит. Да, бе. В центъра най-хубавото е това, че тук е купона, разбираш? Да. А ти сериозно ли за първ път идваш в София? Не за първ път, като бях малка идвах, ама нищо не помня. А ти отскоро ли си тук? Да, отскоро. Преместих се тук, защото исках да се реализирам мечтата на стана певица и даже в X Factor сега, като ходих. Ходила си в X Factor? Да, така и така съм изтискал този човек. Тя е най-добрата, аз съм сигурен. Там не успя, но това изобщо няма да го коментирам, защото тя ще стане най-добрата. Колки благодаря ти. Да, и даже по този повод изобщо повече няма да говорим за такива неща. А отивам да ви почерпа по един сладолет. Айде! Валя в брат да запиша някъде. И то в тази жега. Колки се да пънал да ни черпи. Но моля ти се. Какво става, бе, Фицка? Как е, бе? Супер ти. Здрасти. Дай ми две сладолетчета. Поли на тебе с ванилия пак. Да. Един с ванилия и още... Да направя два с ванилия и ми ги пише на сметка. Ще ги оправим. Бе, братле, стига с тази сметка. Знаеш колко направи вече? Колко съм направил, бе, Фицка, бе? Стига глупости, бе, човек. Колко пъти утре съм си взимал и всички пари съм ти ги върнал. Утре шефката идваш и ми прави ревизия, не мога. Моят джоб трябва да ги извадя тези пари, без това заплатата не ми е голяма, трябва по време да дам твоята сметка. Добре, аз за момичетата ги взимам, да не взимам за мене. Коки, аз ще платя сладоледа. Няма проблем, ще платя сладоледа, че не си кажа, че нямаш пари, аз ще ти дам. Имам спестени, отлом, няма никакъв проблем. Така ли? Ти да ли си, как ще му плащаш чисто сладоледите и въобще ще му даваш пари на заем. Той дори не работи, няма как ти ги върне. Коки, добре ли си да вземеш парите на момичето? Платя тя, плаща се на работа. Аз не искам. Абе, човек, аз не искам пари от момичето, исках да взема по два сладоледа. Коки, знаем те тебе, той не иска просто да се направи ударен. Крайно време е вече да спрем да му даваме пари, за да може да се научи да се прави сметката. А ти не работиш ли нещо, Коки? Работил съм. Кога? В Берковица там работих някакви неща, ама те изобщо не ми харесват. Иначе тук в София не съм намерил, обаче ще измисля нещо се, някога ще изпадне нещо, което да ми подхожда. Мали, ти вярваш ли си, бе, Коки? Да. Ама оставете го сега това, манете го това, кажи ми ти сега. Цяла вечер какво правихте вие с Данката? Това ми е много интересно, искам да го знам. Говорихме си, какво да правим? Как така си говорите цяла вечер, бе? Не сме свижи от много време. Ще си говорим. И 10 часа си говорката ви, така ли? Да, говорихме. Коки, каква ти работа да питаш? Престинче да питаш. Как няма да питам? Живееме заедно, едно цяло сме, трябва да знаем всичко. Дай да си знаем личните неща. Да. Не бе, хора, съвсем сериозно, нищо не се е случило. Ние само си говорихме, не се сте приятели. Ние сме си просто приятели. Да. Не ми се вярва много, щом казваш хубаво, аз не съм много сигурен. Ама то се е видяло, че ти няма да ми кажеш. Аз тук подминах едно место
Вие си говорете по-женски, тъмън мога на нея да й кажеш, тя ще ми каже. И аз след малко се връщам. Къде тръгна, бе? Идвам, ще ви настигна, сега идваме тук до едно место отивам. Ето сега ще намеря пари, ще си платя и найма, и всички други разходи, които имам, и ще видим тогава кой е несериозно. $1000 за 5 минути. Добре ли, а? Айде, бързо, че се разтопи, взимайте. Какво прави? Взимайте. Айде, така. Коки. Какво? Откъде изде ти сладоледи? Нали нямаше пари? Купих ги. Имам. Как ги купи, нали нямаше пари? Откъде толкова пари? Ми вземах тук от едни приятели. Дадаха ми на много ниска лихва, понеже аз съм взимал и преди от тях. И сега вече всичко е окей. Чилата си върви веднага, връщай парите. Що да ги връщам, бе, човек? Ето сега ще платя на Боби найема, всичко окей. Ти лут ли си? Какво? Откъде ти само затъваш така? Ти добре ли си? Ама какво затъвам, бе, човек? Знам много добре, Спокойно, не си се да ги притеснявай. профукаш. Няма да ги профукам. Но не запознаваме, ти чуваш ли се? Спокойно, на Боби... Връщай парите веднага. Не, няма. На Боби ще му платя, той е казал на третия ден. На третия ден отивам и му давам парите и това е. Добре, хубаво за Боби, ами ти, сега не знам, че мога да държиш пари. Не се притеснявай, аз съм намерил работа. Айде, ела сега с мене. Ето тук да видим една шапка, съм си харесал уникална, една седмица я гледам. Никъде няма да хода. Не, няма да хода. Защото няма да участвам в това ти да затъваш. Съжалявам, Колки, ама ти затъваш постоянно. Човек, с какво затъвам? Айде, ела, моля ти се. Моля ти се, ела да я видим. Не, няма. Аз ще отида сам, обаче, ако не ми стои добре, ти си виновна. Добре. В много се ядосвам с този Коки. Се въвлича в някакви проблеми. Аз, каквото мога му помагам, казвам му, давам му съвети, но той не ме слуша. Ако не го обичах като приятелче, нямаше въобще да му ги казвам тия неща, понеже ми пука за него, затова му правя постоянно забележки. Извинявай. Понеже не съм от София... Здравейте. Може ли да ме опътиш къде е улица Парчевич? Да, разбира се. На къде да тръгна? Оставете тази карта. Парчевич е ето там. Където е чадъра, завивате в ляво и там се пада Парчевич. Супер! Да. Нещо да ме опътиш към някакъв клуб, който малко да потанцувам. Клуб? Да. Боже, и да пина по някоя гореща напитка. Разбира се, за клуб. Разбира се, веднага. Значи с моите приятели ходим в един уникален клуб, който по принцип е най-добрият клуб в София. И сега ти го отбелязвам. И наистина много държа да дойдеш. Не, просто няма такъв ден. Намерих пари, уредих си всички неща, запознах се с най-готиното момиче на планетата. Просто какво да кажа? Господ ме обича, защото съм еба ти пича. Значи ще се позабавлявам малко тази вечер. Да. Искам сега аз да те питам нещо, понеже аз ти отговорих. Какво ще кажеш за тази шапка? Мисля, че е много хубава и ако си я вземеш, ще приличаш. Ще ми отива, нали? Да, на Джастин Тимбърлейк. На Джастин Тимбърлейк ще приличаш? Да. Но приличам ли? Така? С шапката повече ще ми приличаш на Джастин. Сериозно? Да. Добре, така че поне ще те позная в клуба. Добре, супер. Значи аз ще взема тази шапка със сигурност и ще те чакам да дойдеш. Разбира се, Надявам се, че сериозно ще подходиш да дойдеш, нали така? Абсолютно, много приятно ми беше. Аз съм Коки, между другото. Вероника, приятно. И на мене ми е много приятно. Ще се радвам да се видим до вечера. Добре, Коки. Чао. Чао. Заповядайте. Как беше масажа? Много ми хареса. Така ли? Често ли идвате тук? Не, между другото. Почти не ми останаха време и нямам много финанси, тъй като не съм от тук и плащам найем и не стават пари. Имам рожден ден днес и това ми е подарък. Сериозно? От моята приятелка, да. Супер. Не знам дали я видяхте, още много момиче има с мене. Да, тя ви праща това. Мога да ви предложа други услуги на хотела. Така ли? Разбира се. Искате ли да се възползвате? Да, бих желала да ги разгледам. Супер.
Къде се чувствате или няма изобщо да празнувате? Не знам, нали ви казвам, това ми изненада по принцип от моята приятелка, подарък ми направи и не знам после дали има някакви други планове да ходим някъде. Мога да ви предложа нещо. Знам страхотно местенце в града, където правят супер коктейли. Много мило, благодаря ви. Знаете ли какво? Бихте ли си дали номера да ви го запиша? И може би ще се чуем по-късно. Ама всъщност аз само да отида да намеря моята приятелка. Знаете ли къде отиде? Да, нататък в коридора, последната стаечка вдясно. Благодаря ви много. Беше много симпатично момчето, хареса ми, личеше си, че е възпитан, но в крайна сметка не съм дошла сама. С Софи дойдох и не мога да стана да остава и да се забавлявам. Софи? Да? Какво става, бе? Всичко наред ли е? Защото аз съм готова да знаеш. Чакай малко. Добре. Къде си готова? За какво си готова? От кога си готова? Какво става, момичето? Що излезна толкова да почервенява? Какво си правила? Какво си правила? Нали казвам някаква процедура с водорасли? Процедура с водорасли. Не ми казвай, че е това, което си мисля, нали? Какво си мислиш? Не! Ти си направо ме разби, човек. Добре, аре, ще се оправим ли да ходим сега или какво? Сабина веднага ме разпитва. Какво стана? Какво да стане сега? Позабавлявахме се малко. Но момичето ти беше готвено, мен беше готвено. Какво толкова? Много съм притеснена. От какво бе? Виж какво е, как Добър ден, Михаил тук ли? Не виждам. Чакай малко. Само да се успокоя малко, ще влезем. Абе, айде бе! Не си на 12, идвай. Айде! Айде бе! Ще задържиш, ще си ида вътре. Мама, ако не ме хареса, какво правя? Кой няма те хареса, бе? Спокойно, бе. Правил съм му снимки за сайта, знае за тебе. Значи, че ще ми вземе. Спокойно са. Успокой се. Айде. Ай, пак. И раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет. Добре. 5 минути почивка. Здрасти. Радостната ли? И аз тебе, как си? Добре. Това е Рая. Айде, девойка. Здравей. Михаил съм аз. Айде, ако ти искате да отидем да седем за 5 минутки заедно. Да. 5 минутки и се връщам. Айде, заповядайте. Когато Рая ми каза, че танците за нея са най-важното нещо, честно казвам, не повярвах. Но като видях колко се притеснява днеска, това направо не е тя. Така. Това момичето много притеснява днеска, обаче не знам какво става. Нормално. Нормално е. Тя е човек. Добре. Да, не знам. Ще се търсиш работа. Да. Това е училището, в което Много ние работим. Опитваме се наистина да предлагаме най-доброто, което е възможно. Страхотно е, толкова ново, много хубаво, наистина. Да, ново е. Което означава, че имаме много разходи и ни трябват много клиенти, за което търсим и най-добрите преподаватели. Супер. И тук се включва тя. Тук се включи тя. Добре, разкажи ми накратко. Какво си танцувала, къде си танцувала? Занимавам се с спортни танци от много време. Така. Танцувала съм и малко хип-хоп. Така. Преподавах 3 години в ЛОМ. Естествено не в толкова голяма зала и толкова хубава. В ЛОМ има спортни танци. Да, има. Има преподавам и на малки, и на големи. Също съм преподавала. И както започнах с начинаещи, после започнах да преподавам на напреднали групи. Колко години си танцувала спортни танци? 10 години. Не мога да разбера какво ми стана и че се притеснях толкова много. Ходила съм на толкова много състезания и не съм се притеснявала така, както днес. Може би, защото наистина искам много да успея в София.
преди всичко аз трябва да те видя. Да, разбира се. Ако можеш нещо да импровизираш. Да, нещо. да. Скри мотото ти сега. Музика, нещо или? Не, просто импровизирай нещо. Аз имам нужда само да видя движението, нищо повече. Окей, добре. Добре. Добре, нещо по-живо. По-живо? Да. Добре. Добре, стига. Сега, можем да направим следното нещо. Явно, че все още се чувстваш некомфортно, така да импровизираш. Малко, да. Имаш ли възможност утре до утре сутринта да подготвиш хореография? Да. Минута, не повече. На мелодия, която ти избереш, стил, който ти избереш. Супер, да. Добре. Ще те очаквам тук точно в 10. Моля те, бъди точна. Да, разбира се, че ще бъде. Няма никакъв проблем. Тогава ще поговорим. Ще видим какви възможности ние можем да ти предложим. Добре, ще видим супер. Ти какво точно можеш да предложиш така. Добре, много благодаря, наистина. Няма проблем. Супер.